Андрей Слабаков, втори в листата на ВМРО БНД за Европарламент е следващия ни участник в формата платено интервю с дължина 15 минути. Здравейте и добре дошъл, господин Слабаков. Удобен ли е столът на евродепутата? Вие седяхте на него в изминалите 5 години. Ми, удобен е, ако не правиш нищо. Иначе не е чак толкова забавно. Е, на вас удобен ли ви беше или не? Ми, не ми беше, защото аз съм с 40, не знам колко становища, доклади и регламенти. Е, сега тук последния го свършихме преди да ни разпуснат за изборите. Той е за редките заболявания. И е свързан с фармацевтичния регламент. Значи в България хората с редки заболявания са 400 000. Което изглежда кошмарно висока цифра, но ние пак сме добре спрямо другите държави, защото там ние сме около 6%, те са между 8 и 9, някои повече. Но хората ще имат достъп до лекарства, достъп до информация, лекарства ще струват много по-малко. Най-накрая си стиснахме ръцете и направихме един компромис с социалистите. И това всички ще попитат сега от кога? Ми, сега сме го гласували, не знам кога ще се транспонира и директивата, и регламента. Тоест, националния парламент трябва да си свърши работата, за да се случи това, което вие сте гласували в Европейския парламент. Защо не успяха българските евродепутати, обаче, господин Слабаков, да убедите вие колегите си, че България е готова да стане пълноправен член на Шенген? Как да не сме ги убедили? Еми, не ги убедихте до край. Резолюцията е 526 гласа на 90. И защо ние не сме в сухопътния Шенген? Защото държавите имат право на вето. Затова то в глас на българите в момента е много важен, за да не оставим либералите да отворят договорите на Европейския съюз, защото те искат да махнат ветото. На нас на пръв поглед ни изглежда много хубаво, че го махнат и така ние ще влезем веднага в Шенген. Само че след това ще се превърне в Европейски съветски съюз, където от една централа ще ти казват какво да правиш. Това е по кои въпроси проблем. Смятате, че ще има проблем, ако бъде премахнато ветото, от което ние, както казвате, ще се възползваме? Ми, примерно зелената сделка, ако искате да започнем от нея, защото тя ми е любимо на мене. Да, нека да влезем в конкретика за зелената сделка. Просто аз от 5 години говоря, че това даже не е и Франкенщайн. Аз не знам какво се нарича това нещо. Това е абсолютно изродено нещо. В него няма нищо зелено, това ще доведе до социална и екологична катастрофа. Кои от елементите не одобрявате? Нека всички елементи не одобрявам. Бъдете конкретен, за да обясните и на зрителите. Значи, почваме електрически автомобили, ще бъда много кратък. Значи, батериите на тези автомобили не издържат достатъчно. Наш чат пат ни возят с последни модели, с едни батерии, като там маса големи, и пише 590 км. На 200 км спираме да зареждаме, защото ако падне батерията под определен процент, тя вече не може да се дозареди. 590 км са художествени измислици. Може би, ако има инфраструктура, каквато няма, може би е възможно за някакви градове. За междуградски изключено в момента. Това са някакви експериментални технологии. Ще ви прекъсна с един уточняващ въпрос. Ако света върви към своята модерност все повече и повече, не трябва ли Европа да инвестира в модернизиране на тези батерии на автомобили, а не да ги спре? Ма аз не разбирам, ние не сме бели мишки, защо някой трябва да експериментира с нас. И така се движи света по принцип. Не се движи така. Така го движат. Това е абсурд. Електрически автомобил е изключително нерентабилен. Знаете ли колко блока на АЕЦ Козлодуй ви трябва да се захрани с електричество автопарка на България? Два блока на АЕЦ Козлодуй. Само за електрически автомобили. 8000 електростанции. Какво говорите още? То няма във Франция и в Белгия, вие искате в България да има. Няма нищо. Докъде ще доведе това, ако зареждаме повече електрически автомобили с електричество? Ще доведе до това. Увеличаване на тока ли? Не, ще доведе това, че сме в пещерите на свещи. Ето до това ще доведе. Тоест до спиране на То няма къде да вземе тази енергия. Добре, какво е вашето предложение? Как трябва да се трансформира зелената сделка и зеления пакт? Трябва за да се трансформира по някакъв той разумен начин. Истината е, че производството на батерии е най-мръсното производство в света. Тук предложиха от една партия да направим завод и за рециклиране на батерии, което е още по-мръсно от това. Всичко отровано наоколо. Много моля инвеститорите, които предлагат това да се направи в България, да си го направят в собствената държава.
Искаме да изстроиме всичко наоколо. Това е отвратително. За мините също има данни, че те замърсяват с... Кой ви каза тия данни? Урсула фон дер Лайн ли ви каза тия глупости? Ами тя на вас не ви ли ги казва, господин Слабаков? Вие имате неща, повече просто срещи с нея, колкото аз. Аз съм гласувал против нея. Още като я избираха, защото говорих с германците и те казаха, о Боже, дано да я изберете, за да може да се махне от Германия, защото разсипа Министерство на отбраната. Това е мечтата на германците, да я няма там. Значи, Урсула фон дер Лайн, според мен, има огромни проблеми, защото тя преди 2 години предложи всички да се спрем климатиците, да пестим електроенергия. Миналата година каза всички да си купим електрически автомобили. Извинявай, това не е нормално. Сега, нали ти е ясно за какво става? На вашия сайт като евродепутат стои мотото, че не вярвате в европейските ценности, а в християнските. Не, вярвам, да. Кажете каква е разликата между тези на Европа и християнските? Нима Европа не споделя християнските ценности? Ами, що не попитате либералите? Думата християнски ценности не съществува в Европа отдавна. Преди съществуваше, разбира се. Значи, европейски ценности не може да има, както не може да има азиатски. Ние сме съюз на християнските държави и то е базирано на християнските ценности. В момента либералите сложиха на върха на ценностите една нова и интересна ценност. Казва се сексуална ориентация. Какво е това? Не може най-важното да е сексуалната ориентация. Тук имаш един доклад за извънредните ситуации, в който много хубав доклад. Не само COVID, каквото и да се случи. И вътре първо трябва да се помага на жени, деца и инвалиди. Какво направиха либералите? Махнаха инвалидите и сложиха ЛГБТИ. Нали разбирате, че тук има нещо абсолютно ненормално в цялата работа. Свободата и толерантността на Европа и не е ли едно от достоинствата, които сме постигнали, господин Слабаков? Аз съм толерантен, не ме интересува нечия сексуална ориентация. Нито политическа принадлежност, нито религиозна. Тогава не трябва ли да бъдат записвани тези уточнения по отношение на общности в официалните документи на Европейския съюз? Те са записани. Той въпрос е, че при ЛГБТИ непрекъснато има само привилегии. Ти наистина не мислиш, че е нормално в извънредна ситуация да помагам на жени, деца и ЛГБТИ, а не на инвалиди? Какво е това? Чии ценности Европа трябва приоритетно да защитава според вас? Християнските ценности, нормалните ценности на християнска Европа, на християнския съюз, на християнския континент, те са нормални. Те ги приначиха да не обидиме някой. Да не се казва това нещо. Добре, съвместното съжителство между хора от един и същи пол, нима и срещу него вие се обявявате? Да си живеят, а мен не ми пречат. Трябва ли да бъдат узаконявани бракове между тези двойки? Бракът е между мъж и жена. Как ще бъдат узаконявани? Какви бракове са това? Мъж и жена се събират с надеждата да имат деца, там се събират едни гени и получават, това дете съдържа част от мен и част от моята жена. При тези хора те се отрекли предварително от подобно нещо. Те не могат да получат подобно нещо. Това е разговор за половете, който пък е абсолютно смешен, дето има повече от 2 пола. Имате ли подкрепа от вашите избиратели, с които се срещате по отношение на тази тема, свързана с половете, половите бракове? Разбира се. През 2019 вие бяхте избран с преференции от гражданската квота. Сега, и пак съм така. Сега, пак съм от гражданската. Сега на какви гласове разчитате? Пак на същите хора, които тогава ви подкрепих. На някакви нормални хора да разчитам. Аз мисля, че повечето хора в България са нормални. Не знам, защо политиците смятат, че е пълно с идиоти тук. Хората могат да разсъждават сами и да мислят. Кой ще защитава техните интереси? Аз съм си свършил прекрасно работата. Направил съм изключително много неща. Кой се интересува, имам официален сайт. Цяло време на време качвам, нали, предизборна кампания, качвам някакви работи. Стояхте обаче в последните години някакси в страни от участие в медии. Не давахте много интервюта. Не бяхте много активни. Вие си избирате някакви хора и си искате да си говорите с тях. Ако искате да говорите с мене... Тоест, ние журналистите не сме ви потърсили, а не вие сте бягали от медийния интерес. Къде да избягам? Аз имам официални имейли, знаете ми всички телефона, може да ми звъннете, какви е проблем? На кого съм отказал? Събрахте български шампиони в Страсбург. Какво искахте да постигнете с това? Не в Страсбург, а в Брюксел. А в Брюксел ги събрахте. Даже е още по-в центъра на Европа. Какво искахте да постигнете с това? Понеже аз съм заместник-председател на Комисията по култура и образование, там е и спорта. И пари за спорт, особено детско-юношески, няма никакви. Казвам ви, 2% от разъм плюс. Мизерия, невероятно. И поканих 8 души световни олимпийски шампиони. И Чустоичков, разбира се, и Любо Ганев, и там всеки хора, и 4 от Италия дойдоха. Те бяха от по-малките.
току-що прохождащите олимпийски световни шампиони и ги помоли да кажат какви са им предложенията. И сега ги синтезираме и ги пращаме на... Тя сега в момента е нашата комисарка Илияна, но ще ги синтезираме, пращаме ги да видим какво може да се направи. Няма състезания, всички родители само плащат за школи, за състезания, за всичко. Това не е възможно, това не е нормално. Европейския съюз би трябвало да се намеси и нещо да направи. Не само се говори колко са готини децата и колко са готини младежите. И как може Европейския съюз да помогне на българските младежи и ученици? По какъв начин? С грантове, с програми, с стипендии или с някаква промяна законодателна? С програми могат да се направят много неща. Могат да се възстановят. Има огромни бази, Източна и Централна Европа, които са вътре с хотели, стадиони, зали, с всичко, което ви дойде на акъла, които ако се направят по програми да бъдат на преференциални цени, децата ще имат състезания и турнири за една трета от парите, които дават в момента родителите. Има ли такива пари в Европа? Има. Добре, защо българските политици... Само, че не са дадени за спорт. Защо българските политици в националния парламент, в националното управление не говорят за това и не защитават такива програми? Къса ли се връзката между българския и европейския парламент? Ами ние общо взето сме доста задружни в Европейския парламент, за разлика от тук от нашия. По-малко сте за това, може би. Не знам дали поне сме по-малко или понеже сме изпратени там да работим за хората и за България. Може би това е причината. Тук, ако бяха същите нещата, нямаше да има никакъв проблем. Така мисля. Трябва да има някакъв вид единство и да има някаква програма на българското правителство за един смешно кратък срок, примерно 30 години, в които всички правителства да изпълняват тази програма. И това е работа на лидерите на всички партии да се съберат и да се разберат каква ще бъде тази програма. Отношенията на европейска плоскост между София и Скопие, как коментирате? Още повече в това последно развитие на несрещата между двамата президенти в Рим вчера. Значи, проблемът с Македония е много голям, защото има една група хора, изключително необразовани в Европейския парламент, които казват, защо така вие не искате да бъде приета Македония. Ами аз ще ви кажа, що? Защото тя не е изпълнила никакви условия. Аз съм в делегацията за Албания и мога ви кажа, че Албания е светлини години. Тя няма никакъв проблем да влезе. На какво се дължи това? На дължи работата на македонските това, политици? Трима от докладчиците, значи ви казвам го веднага, на либералите, на зелените и вече не спомня още кой. Предишния ден, преди да се съберат всички докладчици и да се направи целият доклад, бяха 24 часа в македонското посолство. Е, на това се дължи. Ма вие с господин Йохан Кючук, който е докладчик за Република Северна Македония, не обсъждате ли, не дебатирате ли? Ние си говориме, той Йохан си е там. Аз докарах, италианците си смениха полетите, за да могат от Идентична демокрация да дойдат предишния ден, защото те насрочиха странно съвещание около 8 без 15 сутринта във вторник. Те половината хора пристигат във вторник на обед. И беше изключително странно, нищо, дете смениха полета, така че. Мобилизирахте гласове в ваша подкрепа. Ще реши ли новия пакт за миграция, гласуван скоро в Европейския парламент, мигрантския натиск по външната граница на Европейския съюз? Нищо няма да реши. Значи, истината е, че не знам защо някои от държавите не желаят това да спре. Има елементарни начини, по които нелегалната миграция изчезва. Аз имам готов план, сега ще го подаря на Мелони, която познавам, и на Рафаеле Фито, който е министъра на европейските въпроси, тъй като аз в България вече не знам на кого да го дам. Какво включва той? Кажете конкретно, защото времето е малко. Първото, което трябва да се направи, да бъдат проверени абсолютно всички НПО-те, които се занимават с мигранти. Има изключително странен феномен, в който НПО-тата знаят преди всички служби за сигурност къде и кога идват нелегални мигранти. Има два варианта. Или те укриват информация, или са участници на криминални групировки, които финансират каналите. Това е първото. Не казвам, че всички са така. Но ви казвам, че в Италия седяха кораби и чакаха да пристигне корабче, да претоварят имигрантите, да ги вкарат в Италия. Така че това е едно. Второто, което според мен трябва да се направи, това е да се разберем с другите държави, да спре финансовия поток. Значи има четири държави, откъдето идват парите. Държави, територии, в смисъл, те не са държавни. Там са криминалните организации. Австрия, Нидерландия, Франция и Германия. Тоест искате да се спрат парите за хора, които понякога бягат от военни действия? Не говорим за бежанци. Айде сега. За мигрантите. Не, защото се държиш като Кейт Бланшет, която дойде в парламента и обяви всички мигранти за бежанци.
Тя е много готина артистка, аз много я харесвам. Интересно сравнение направихте. Времето изтича. Кажете последното и да приключим, защото наистина времето изтече. Адски много зависи от гражданите. Каква ще бъде конфигурацията в следващия парламент? Ако тя се запази така либерална, нещата няма да бъдат добре. Добре. Гласувайте за хора, които търсят баланс. Добре, благодаря ви. Андрей Слабаков, кандидат за депутат в Европейския парламент от ВМРО БНД. Купуването и продаването на гласове е престъпление.